Здравейте! Наш гост днес е Алберт Калдерон. Той е автоинструктор в гимназията. Бихте ли дали малко повече информация за себе си? В гимназията постъпих 1991 година. И по същата специалност и с течение на обстоятелствата напуснах за няколко. И сега последните 10 години пак съм тук с същата специалност и почти същи хора. А как избрахте точно механото, а не някоя друга гимназия? Тя ми е при сърце. Тук съм завършил основното, извинявайте, средното си образование и по същата логика идвах и работих тук. Познавам естеството на работа, колегите и атмосферата, която беше тук, беше чудесна. А какво е за вас механото? Просто едно училище или нещо повече? То като училище си училище, но за мен е нещо повече, защото не е при Сън Иван. А, какво ви вдъхнови да станете автоинструктор и да се насочите към Когато тази човек област? има някаква мечта, той я следва. Първата ми се счупи в спортната кариера, но тази втората ми се осъществи, за което съм доволен и до днес продължавам да работя по същия начин. А, защо точно автоинструктор, а не преподавател? Защото летец няма как да стана, затова станах автоинструктор. Кои са най-ценните уроци, които сте научили учениците си? Най-вече дисциплината, защото без нея просто няма никакви успехи. И мисля, че вие сте потърпевши от това, което правим в момента. А по какъв начин успявате да постигнете тези резултати? То е вътрешно, то е в човека. Който не си поставя кой знае какви цели, като вижда, че не са изпълними, особено когато и от среща страна няма. Просто процесът е двустранен, така че трябва да има против и от среща страна. Знам, че сте легенда в баскетбола на Бургас. Какво е за вас спортът и как го виждате днес? Днес е много зле, за съжаление, защото както в цялата държава, когато няма пари, не може да стане нищо. На времето, когато и аз бях спортист, държавата поемаше цялата отговорност върху плещите си, докато сега е абдикирала от постовете си, зато и нямаме спорт на такова ниво, както беше преди време, когато аз съм бил активен. А бихте ли подпомогнали спорта в Бургас? Стига да има с какво. Но само с идеи не става. Особено на днешно време всичко става с пари и то с много пари. Особено в спорт. Какви умения смятате, че трябва да се развиват в младите? Това е много така мащабен въпрос. Той не може еднократно да се отговори това умение. И зависи от човека. Както виждате, колкото и преподавателите да се мъчат, и като няма желание да направиш нещо, то ще стане. Няма как да се получи. Не трудно, просто няма как да се получи. Какви умения трябва да има един шофьор? Много комплексни. Много комплексни, което липсва на днескашните младежи, за съжаление. А бихте ли дали пример? Най-вече внимание, наблюдателност, бързо мислене, което е основното. Съгласен ли сте, че симулаторите подпомагат обучението на новите шофьори? Еми за вас специално да, за мен не. А Това са защо? координирани, защото аз имам изградени навици, трудно се оправя в един симулатор и съм убеден, че вие ще се справите по-добре от мен на симулатор. Докато в реална среда не е така. Реално да. Определено не е. Има ли ученик в кариерата ви, който ще запомните завинаги? Не са малко. Особено тези, които са завършили тук преди години, вашите колеги, и до ден днешен са срещани, са виждани, говорим, вече родители, даже децата ми, доста от тях пак са карали при мен курса. Имате ли някаква интересна случка с някой ученик? Всичките са безброй. И хубавите просто си минават и заминават, но лошите заостават, защото особено когато сред тях възникне някакъв инцидент, който да не дава Господ да е по-трагичен. Бихте ли се върнали в механото след 100 години? И 100 години е трудно, защото не знам колко ми предстоят още, но ако дай Боже, естествено, защото както съм бил ученик тук и съм се върнал и работя тук, това трябва да говорим много. А как ще го представяте след толкова време?
Не съм фантаст, и че трудно мога да се го представя, но поне да е по-добро и все по-добре, както се развива в последните години.